Здравейте, уважаеми зрители на предаването Кота Спор. Правим предаването буквално секунди след последния съдийски сигнал на двубоя Левски Ботев Пловдив, загубен от сините с 1-2. На фона на целия сезон, който Левски направи, може би логичен завършек. Седма загуба на Герена за Левски. Аз честно не помня толкова загуби общо Левски да е прав от образно казано, откакто съм жив. Ние този сезон ги направихме на куп. Ясно е, че Герена вече далеч не е тази крепост, която всички сме свикнали да бъде. Ясни са и причините за това. Тотална финансова нестабилност, селекция, да не кажа на килограм, но в която отново се допуснаха много грешки. Голяма част от тези грешки вече напуснаха и ще съдят клуба за един господ знае за колко пари. На самия матч нямам чак толкова голямо намерение да се спирам. Чудесно начало на матча за Левски. Гол в четвъртата минута. Оттам нататък ми се струва, че следваше Левски да натисне още малко, да затвори матча, както се казва. Не успя в самото начало на втората част. Два бързи гола за Ботев. И общо взето там някъде матча приключи. Този път дори близнаците Цоневи не успяха да осъществят поне частичен обрат, както сме свикнали, казваме. Т.е. Левски да стигне до равенство. Сега е момента за апартамента, на място където те буди морето. Бални слънце, луди нощи и живот с вкус още. Лято е, да се гмурнем ни е ред. Лято е, лудо лято с паунс бе. Апартаменти, много награди, горещи безброй изненади. Играта продължава с нов апартамент на морето и 350 000 награден фонд от Паунсбет. Има един български филм, а сега на къде? Остигло мача. Мача минал за минал вече без значение. Затова, Жоро, казах, че нямам никакво намерение да спирам обстойно на този мач. Още повече, че той вече беше безсмислен, след като малко по-рано Черно море победи експерименталния състав, да го кажем, на Царско село с 1-0 и се осигури седмото място и бараж за новия турнир Лига на конференциите. Така че този матч беше без абсолютно всяко значение и наистина не се заслужава чак толкова много да спираме на него. Освен ако не беше станало нещо извънредно, то не стана. Сега на къде, не знам сега на къде. Днес получих една добра индикация за Левски. Дай Боже да стане факт. За сега нищо повече. Ако стане, ще бъде чудесно. Но така или иначе, за момента няма нищо. Сега на къде? Знае се, че большинството от футболистите договорите им изтичат. Какво ще бъде? Е хубаво да излезе Наско Сираков или да успокои духовете, или да призове за подкрепа. Видя се, че сините фенове могат да помогнат в труден момент. Да каже какво е бъдещето на Левски, какви ще бъдат целите през следващия сезон, ще има ли отбор, няма ли да има, от какви футболисти ще бъде съставен отбора, ще има ли лиценз, няма ли да има, млади футболисти ли ще се налагат, ще се прави ли селекция, откъде ще дойдат парите за евентуалната селекция. Единственото сигурно към тази минута е, че през новия сезон Левски ще бъде воден от нов треньор. Днес вече официално излезаха със съобщение, че Славиша Стоянович довършава сезона, след което договорът му няма да бъде продължен. Какво мислиш по въпроса? Аз лично знаеш, че имам симпатии към Славиша Стоянович.
през целия сезон, докато той беше начело, не броя периода, в който беше поразен от коронавируса, той реално не можеше да използва най-добрите си футболисти. Така че мисля, че беше хубаво да му се даде шанс, но така или иначе това си е решение на мажоритарния собственик и легенда на Левски Наско Сираков. Такова решение е взел, длъжни сме да се съобразим с него, дай Боже да е за доброто на клуба, но ми се струва, че по-нависоко, тук на сетне е редно да се проведе един сериозен разговор с Станимир Стоилов, разказвача на приказки, след като получи толкова много от Левски, след като точно от Наско Сираков беше оставен на спокойствие да работи, да се докаже, да напише синята приказка, след което да направи име и в чужбина. Ми се струва, че точно в този изключително тежък момент за Левски трябва да се върне и да помогне. Не знам дали е възможно. Ясно е, че финансовото състояние с днешна дата на Левски не позволява да се позволи треньор от калибъра на Станимир Стоилов, но точно тук говоря за тази благодарност към Левски, към отбора, който ти е изградил и като футболист, и като треньор. Малко да си причупиш финансовите претенции, малко да си причупиш егото, защото да, на всички ни е ясно, че ако се стигне до такъв развой на нещата, Станимир Стоилов се слага името на карта. Защото Левски в момента не изглежда добре нито игрово, нито организационно, най-малко пък финансово. А защо не е Живко Миланов? Жоро, мисля, че му е твърде рано на Живко Миланов. Твърде рано. Така си мисля, казвам лично мнение. Според мен трябва в никакъв случай по-скоро не Ивайло трябва. Петев, колко годишен беше като ги вкара в Лига Европа, като говорят с Ивайло Петев? Жоро, същата беше ситуация. 5-6 годишен. Същата беше... Като направи Нефтохимикът ги направи сребърни медалисти 97 година, беше на 37-8 години. Жоро, няма смисъл да търсим примери у страни от Герена. Същата беше ситуацията с човека, за когото преди малко говорих, за Станимир Стоилов. Той буквално свали бутонките и стана треньор на Левски. Синята приказка беше точно, който той беше 40 годишен тогава. Но така или иначе, изразявам лично мнение, никой не искам да ангажирам с него, ми се струва, че му е рано, нека година-две да се учи от някой по-опитен, класен треньор, ако Левски може да си позволи такъв. И в никакъв случай не бива да се губи като кадър Живко Миланов, разбира се. Голямо синьо сърце, доказал го е нееднократно. Левски в такива трудни моменти има нужда от такива като него и като футболистите, за които шапка им свалям, че от началото на годината играят с една получена заплата, поне така е последната информация, и играят доколкото могат. Не избягаха като останали, не съдят клуба, така че огромни благодарности към футболистите за това, което правят, колкото могат, толкова. В тази ситуация и това е нещо за Левски. Добре, дай се оставим теми и занапред, защото свършва и няма да има какво да си говорим после. Тепърво ще ги бистим политиките. Все ще се намери. Лично моето мнение, макар че аз не би трябвало да се казвам моето мнение по отношение на сините дела, аз се оказвам като превърженик. Защо не е като журист, пред мен трябва да му се даде шанс, но това се мое мнение. Естествено, аз това казвам. Трябва добре. Да... Нека да чуме. Окей, добре. Лека вечер на всички от мен.